Айден Пенчев, разказвач, ще разкаже легенда кога Яна побегнала. Кога Яна побегнала, ниста я кресненска тесна клисура. Бега Яна и по нея, арна учелеле хени чарче. Бегала Яна, бегала и измори се, па се стигнала до висока скала и на скалата се покачила. Еничарна Яна думаше, я слез, сербез дегурко, нищо лошо няма ти стора, я слез. Янка си на турчин думаше, как да слезна, като съм така облечена? Ами, както и да си облечена, ще закарам в бел и серай, че те облечеме с сърмени дрехи. Ще станеш чок джузел. Капела турка ще подаваш на бело и паши. Я слез, няма нищо лошо да ти стора. Янка на турчин продума. Слушай, турчине, друговерецо, какво ще ти разкажа, защо съм така вехто облечена? Кога бех малка, на 8 годинчи, имах си братче на 6 годинчи. Мама и тате на армана жито вършея, а ние с моето братче по двора весело се играехме. Тата на мама продума, да пратим Янка за водица студена от бистрото кладенче. И аз си вземах дървено бъкленце и си за водица отидох. Докато водица наливах по баира надолу към нашата къща, отидоха проклетия рами, турски спаи. Бързо се за вкъщи заходих и кога отидох вкъщи, тате беше вързан и затворен в ядъра, а мама и тате и моето братче ги нямаше. Бързо развързах татко, баща ми и търсихме няколко дена, обаче не ги намерихме. Татко от мъка бързо след някой ден се помина. И аз останах кръгло сираче. 17 години се съм била по чужди ниви, чужди хляб съм делила и затова съм така вехто облечена. Моето братче Христо се казваше. Той имаше две бемки на левото рамо. И турчи си пак настояваше. Я слез, сербез дяурко. Няма нищо да ти лоша стора. Но Янка се не поверва на турчин и се още по-високо на скалата изкачи и силно се провикна. О, Боже, Господи, на Тебе душата си давам, на турчин вера надавам и на скалата тялото си подарявам. И... Това е.